С уважение към християните и мюсюлманите. Второто слово, говор и реч ще бъде за колегите християни. Това послание ще бъде за всички от 20 години нагоре. Уважаеми колеги християни, това, което аз говоря, е от името на Аллах и неговите подчинени. Исус апостол. Исус апостол е бил на планетата Земя. Исус апостол е бил убит от хора. Мохамед апостола е бил на планетата Земя. Мохамед апостола е бил убит от хора. Колеги християни, имате един последен шанс на планетата Земя от Исус апостола и неговите подчинени. Ви дават един последен шанс на планетата Земя. Вие ще уважите Мохамед апостола и неговите подчинени, тези, които си отидоха от този свят и тези, които са на планетата Земя. Исус апостола ми обеща, че не ги ли приемете с любов, вяра и мир, ще изпрати на планетата Земя всичките си подчинени и ще убият всички неверници християни. Исус апостола и неговите подчинени ви дават един последен шанс на планетата Земя. Исус апостола ми позволи да разшифровам свещената Библия. На Исус апостола всичко от Библията ще излезе на бял свят. Уважаеми колеги християни, вие ще ми дадете всичко от първа необходимост и така нататък. С уважение, колеги християни, Аллах и неговите подчинени искат да ви видят колко сте вярващи на този свят. Всичките му подчинени ви дават правото да дойдете в моя дом. Добре сте дошли с любов, вяра и мир.